И здравейте хора, аз съм Данака Прото и от днес почваме една нова поредица, която се казва Hero Zero и ще играем. Добре, ето сега тук са мисиите. Ще изпълняваме мисии. Мисиите помагат за да увеличаваме опита. В смисъл опита помага за да дигаме нива. И ни дава също и монетки. Монетките са тук, поничките са тук. Тук е енергия. Тоест, сега направо ще го изпълним, изхарчихме една поничка. Енергията е колко, т.е. всяка мисия има дадена енергия, сега ще ви покажа. Чакай се, малко ще ви покажа. Така, слагаме джапанки. Слагаме халат. Нямаме пари. Дуели. Ще се биеме срещу... Ето, Вики 7-9. Да видим дали ще я биеме. Дали ще ни излезне късмета. О, излезна ни късмета и я бихме. Добре, идеално. Така. Сега да ви обясня. Добре, тук има някакви глупости. Така. Ето, завършихме обучението. Така, сега почваме подред. Мисиите са за да дигат опит. Ето го опита. Ето го, това е опита. Опита, когато свършим мисията, идва тук и се запълва. Има и пари също. Ето пари, има и време. Ето енергията. Когато изпълним примерно тази мисия, ни се маха 2 енергия от 99. Тоест на ден имаме по 100 енергия. И това са минутите. Значи пари, опит, време, енергия. Така, тук има едно дистанционно, което примерно пускаме нещо по-дълго, няма по-дълго нещо. Ето това. Примерно пускаме тази мисия и не ни се чака 3 минути, примерно. Натискаме батерията, използваме една и времето за чакане става минута и 50. Ако не ви се чака още минута и 30. Ако не ви се чака още минута и 30, го натискате още един път и мисията свършва, т.е. вие сте я свършили. Така, тук е твоя герой, т.е. магазина. Тук може да купуваш неща. Тук може да купуваш неща, само ще си купим колан. Една пълнопостор нещо, това пише. Тук сега ще сложим маска. Аксесуари, нещо. Тогава сега ще пуснем нови стоки. Ето новите стоки от мирите и ни дава опит. Тук са дуелите. Сега ще се биеме на дуелите. Ето тук е Джоди 1, сега ще се биеме срещу него. Примерно, да не дали ще го бием. Колко не го биеме, но зле. Не го бихме, каквото. Здраве! Добре, тук печелиме колан от мисията горе. И сега, това колан е по-хубав. Така. За мен двете най-важни неща са интелекта и предпазливостта. Така стигнахме до дуелите. Тук можеш да се биеш и след всеки бой, ако победиш, получаваш слава. Ето тук ти пише, виждате ли? Ще получиш 29 соли и 5 монети. Продай стар предмет, продавахме стар предмет и получихме какво получихме? Нещо получихме там, опит. И така, тук е работата. На всеки час може да се променят часовете. С всеки час парите се увеличават. Може да си го пуснеш за 24 часа, може да си го пуснеш и за 12 часа. Така, за 24 часа ще получиш 113 монети. След всяко увеличение на нивата, парите се увеличават със всеки час. Така, тук са тренировките. Тренировките за мен са нещо много важно. Примерно, когато се пускаме тренировка, даже ще се пускаме, и така. Ето, сега ще ви демонстрирам. Ето, тук не искаме да чакаме на тренировките. И натискаме батерия и 7. Ама не искаме. И още така, и тренировката приключва. И от 21 на 26. Ето. И така разбрахте тренировките. Тренировките с всеки 3 тренировки може да си ги пускате и по една, може и по 3. Наведнъж, само че трябва да давате поничка.
Като увеличавате с 3 тренировки, на ден имаш по 10 тренировки. Като запълниш тези трите квадратчета и нещо, на което си играл тренировките, се увеличава с 5 точки, т.е. показателя. Тук мисията получаваме една тоничка. Добре, следващото е специални мисии. Специалните мисии може да ги играеш на всеки 15 нива. Тоест сега трябва да включим 15-то ниво и тогава ще можем да играме тази специална мисия. Само че не може да играме, а трябва да намерим тук, в мисиите. Трябва да ни се покаже някъде тук, т.е. примерно тук и като награда ще стане ето тук. Добре, стигнахме до бустерите. Бустерите са нещо важно. Ето сега ще си купим бустери. Да. Ето купихме си бустери току-що. Така, има 3 бустера общо. Единият бустер е да ти намалява с 10% чакането на мисиите. Следите се. Вторият бустер е да ти увеличава с 10% базовите показатели. И третия бустер е да ти увеличава заплатата с 10%, т.е. бустер за работа. Може да ги купиш и от 50, от 50 и от 50, т.е. това е минус 25, плюс 25 и плюс 25. А последното е с 10 понички. Минус 50% за 7 дни, за 7 дни и за 7 дни. И тук е за 4, тук е за 2. Добре. Разбрахте ме, тук сме изпълнили някаква мисия, мухвито на третия. Така. Мухвито на четвърти ли беше? Мухвито на седмото. Добре. 15 от 15 точки на всеки показател направихме. И сега ще махваме това. За мен добрите показатели са когато примерно имаме ниво, четвърто и всички показатели трябва да са на 40. Мисля, че сетихте какво искам да кажа. Сега ще ги увеличим да се пробваме да станат на 40. Добре. Показателите се подобряват с пари или безплатни точки. Безплатни точки. Вижте. Това е хубаво. Ето героично здравей. Който иска да чете, може да спре на пауза. Ето. Много здрави успехи и поздравяват ни, че сме станали герои. Да, сетите се. 25 от 25 точки на всеки показател. Добре. Подобрихме. Така. Показателите са ни най-малки на 27. Добре, до къде стигнахме? Стигнахме до отборите. Отбори. Може да създадеш отбор за 500 парички. Там името, ние се борим за, набира нови членове и такива. Можеш да търсиш отбор. Примерно, натискаш отбор победа. И натискаш кандидатствай. Примерно, отбор победа, кандидатстваме, а ние няма кандидатстваме. Тук е класацията. Класацията може да гледаш героите на кое място са. Има слава, има по слава и по ниво. Ние сме Данака Прото и сме на 3328 място по слава. Тоест, за всеки дуел славата ни се увеличава, т.е. когато победиме, славата ни се увеличава и се качваме по-нагоре в класацията. А по ниво, така е. По ниво трябва да дигаме опит, т.е. от мисиите и от героичните подвизи. Когато за всяка изпълнена мисия ни дава опит и опита се натрупва и дигат нива и с всяко ниво се изкачваш по-нагоре в класацията. Тук са отборите по същия начин, по отборна слава, т.е. слава, и колкото повече слава качваш, т.е. отборната слава се трупа, като играеш от един отбор срещу друг. Това е като с дуелите. И развитието не мога да ви го обясня, има тук встрани и ти трябва да ги подобряваш с пари. Говоря се за отбора. Тук лигата, по същия начин, трупаш точки, като играеш един срещу друг. Лигата, забравих ви лигата. Ето тук има лига. Като стигнеш с 500 слава,
500 слава и се присъединяваш към лигата. Така. Не е League of Legends, не се заблуждавайте. Лига шампион са бая човека. Лига шампион е последната лига. Така, тук е седмичният турнир. Има по опит. Колкото повече опит натрупваш, толкова повече се скачваш нагоре. И със славата също, колкото повече слава натрупваш, толкова повече се скачваш нагоре. Отборната слава, той по същия начин, при отборната слава. Така, мисля, че имахме някаква мисия. Да видим някой герой. И да видим някой, не мисия, героичен подвиг и да видим някой отбор. И ето, видяхме ги и сега, докато получаваме пари и предмет. Предмета увеличаваме нещо, не намалява повечето. Я да видим магазина. Магазина може да пазаруваш. Не. Това е хубаво. Това го взимам. Това го изхвърлям. Ето виж, сега показателите са много по-добре. Така, аз предлагам да се биеме на дуели. За парички и слава. Не срещу това се бием, Да, срещу това. Аз мокър. Ако не биеме, каквото? Ето бихме. Добре, това е хубаво. 152 слава ни дава. 350 слава. Ето сега ще подобриме. Да, така. Добре. Така. Добре, всички показателите са на 35. Вече 37 и 36. Добре, идеално. Само малко мисии ще изпълниме. На какво да изпълним мисии? Над какво? Айде ще изпълним мисии над това скаже издържливост. Така. 1, 2, 3 и така. Даже може и с понички, завърши моментално понички. Само че ние няма да скачим поничките веднага. И 7 минути. Го намалихме и двете. Така, вече предпазливостта ни е на 41. Издържливостта, да. Аз с тези предпазливостите неща. На метало... Нямаме на метало, това е лошо. Мамо! Вижте! Не, тук припада. What the fuck? Тук събирам пари. Какво е това? Какво си мислите? Има някакъв героичен подвиг за пари. Ето го героичен подвиг за пари. Ще изпълним мисийка. Там мисия ще изпълним. Завършим ментално. И взимаме 26 монети, но ни трябва още бая. Екипира героя си напълно, дава една пълничка, 2 от 5 изпълни. 2 от 5 изпълни мисия, сега ще ги изпълни. Какво е това? Картичка с автограф. Това не ни трябва. Така. Добре. Така. Добре. Така. Добре. Идеално. Прекрастично. Моята да е 5 от 5, ето 5 от 5. И онова го купуваме. Yes. Ето, купихме един летен предмет за ония, който ни каза в мисиите. Помните ли? Това беше ония летен предмет, където ни разправиха в мисиите. Добре. Идеално. Доста засрамен диамant на богат. Тук ставам богат. Добре, къде ми тих поничките, бе? Аз ги изхарчих, да. Аз ги изхарчих. Добре, идеално. За колко минути? За 14 минути идеално. Добре станаха показателите.
Ами това ще бъде за този епизод, хора. Можете да ме последвате в YouTube, в Facebook може да ме последвате. Ако ви харесва клипа, може да му дадете едно палче нагоре, лайк. Може да го споделите, да се абонирате и това беше всичко от мен. Чао, чао!